Здравейте! Вчера в обстрел над Севастопол украинската армия порази и плажа в Учкаевка, където почиваха изключително много хора. Резултата от този удар е 144 ранени и 5 загинали. Сред загиналите има и 2 деца, а от ранените 28 души са деца, защото сами разбирате, че хората са били на плажа да почиват и не е имало въобще къде да се скрият. Как се стигна до всичко това? Каква е реакцията на Запада? Въобще има ли реакция на Запада? В каква посока ще се развият от тук нататък нещата? Ето за това ще говорим в днешното видео. Освен това, очаквайте малко по-късно да пуснем още едно видео, свързано пък с терористичното нападение в Дагестан, което се разви вчера отново в Русия. Това са две ужасяващи събития за един ден и те доминират изцяло руските медии. В световните не е така, защото там всички са се фокусирали върху това, което става в Близкия изток, а има вероятно и други причини, за които ще говорим след малко. Преди да продължа, искам да ви благодаря за това, че ни гледате, а за тези, които още не са се абонирали, абонирайте се, за да ви съобщаваме и весели новини по-нататък, когато има такива. За съжаление обаче, в днешния ден всичко ще бъде изключително неприятно. Това, което знаем, е, че на 23 юни Украина започна мащабен удар към Крим, като използва 5 ракети Атакамс, американските системи Атакамс, като официалната версия бе, че те са насочени към инфраструктурата на пристанището и военноморски обекти на Черноморския флот на Русия. 4 от ракетите са били свалени от руската противовъздушна отбрана, но петата е успяла да се взриви. И тук са големите въпроси. Как и какво е станало. След малко ще се фокусирам повече на това как може би се е получил този удар, но резултатът от него е поразяване на една много голяма площ, тъй като ракетата е била с касетъчни боеприпаси, които са се взривили. И вследствие на този удар хората, които са почивали в топлото време на плажа, са били тежко ранени. Голяма част от тях са евакуирани веднага от автобусите и такситата, които са били там на място. Впоследствие от Москва бяха изпратени самолети, които да транспортират най-тежко ранените към болниците в руската столица, за да могат да бъдат лекувани по-адекватно. Независимо от това, както разбрахте, 5 жертви има. И реакцията на руските власти в Крим бе, че в днешния ден, вече на 24-ти, те обявиха извънредно положение на полуострова и практически спират нормалния живот, който имаше там. По време на атаката, естествено, е бил затворен и Кримският мост. Имало е опасения, че се целят в него, защото, между другото, излезе интервю на ръководителя на украинското военно разузнаване, Кирил Боданов, който обяви, че всъщност украинците не са се отказали от идеята да разрушат Кримския мост и че не е вярно това, че с Атакамс не може да се разруши. Напротив, те тепърва ще продължават да се борят в тая посока, защото по този начин могат да изолират Крим и да създадат много сложна логистична криза за руските войски на южното направление в Запорожка област и в Херсонска област. Тоест, това е идеята, по която ще работят. Важното тук е, че са използвани ракети Атакамс, че те са били с касетъчни боеприпаси, което е странно, защото ако целта е да се направи удар върху военна инфраструктура, а не върху хора,
Няма причина да се използват такива касетъчни боеприпаси, защото те са преди всичко направени за поразяване на жива сила. И тук стигаме до разкази на някои от очевидците. През телеграм каналите достигнах до разказа на един военен, който в момента е в отпуска, военен от руската армия, и е бил там, тъй като кара скейтборд, е бил на скейт парка, който се намира точно до плажа. Според него касетъчния боеприпас се е отворил на около 200 метра над плажа и е детонирал там, следствие на което е поразена много голяма територия. По неговите думи става въпрос за около 2 км квадратни, което си представяте колко е широко. Не е имало хората къде да се скрият. Има такива, които са оцелели благодарение на това, че са легнали под дъските си, с които плуват. Други са се скрили в кафето. Но огромната част са били на плажа и в последствие е трябвало да бъдат евакуирани оттам. Освен това има и много щети по сградите и по колите, които са били наоколо. Казват, че голяма част от колите са унищожени на хората, които са били дошли до плажа. Поради тази причина доста от тях не са могли сами да напуснат мястото, е трябвало да бъдат евакуирани от властите. Това, което се развива в политическата сфера след тази трагедия, е, че Руското министерство на отбраната обвини за удара Съединените щати. Ще ви прочета заявлението, което изкараха от Руското военно министерство. Всички полетни задачи на американските оперативно-тактически ракети Атакамс се въвеждат от американски специалисти въз основа на собствени данни на спътниковото разузнаване на САЩ. Заради това отговорността за целенасочения ракетен удар по мирните жители на Севастопол се носи преди всичко от Вашингтон, който доставя това оръжие на Украина, а също така и от киевския режим, от чиято територия е нанесен удара. Те завършват в своето изявление, че това няма да остане без ответна реакция. Тук големия въпрос, който стои в момента и който се поставя, е дали тази ракета е била свалена от руското ПВО и е детонирала над плажа, или е била целенасочено изстреляна натам. Няма да разберем отговора на този въпрос. Според очевидците и това, което те разказват, самия факт, че по този начин са се задействали боеприпасите, по-скоро говори, че тя е била насочена натам. Дали е целенасочено, дали не е, е трудно да кажем. Другото нещо, което излиза през руския интернет, флайт радара, проследен в този период над Черно море, показва, че в района летят американски дронове, които вероятно са осъществявали насочването на боеприпасите и въобще на целия удар. Това е нещо, което се вижда традиционно. Друг е въпросът защо Русия не прави нищо по тази тема. Ясно ви е, че естествено свалянето на американски разузнавателни дронове би могло да предизвика много сериозно напрежение, но например обявяването на безполетна зона в този регион, за да не могат да подават такава информация и да контролират подобни удари, е съвсем логична при условие, че в момента има война. Но от руска страна за сега няма такова решение, което е много странно. За мен е напълно необяснимо, защото американските дронове подават разузнавателна информация на украинците и служат включително и за ударите с безпилотни катери към Черноморския флот. От тази гледна точка тези решения, взети от руското ръководство, изглеждат доста странни. Това, което можем да кажем още, е, че реакция от Запада практически не дойде. Вчера, докато наблюдавах събитията, в общи линии никъде не беше се появила тази новина. В продължение на повече от 5 часа единствено Reuters отразиха това нещо. Сега вече, в днешния ден, имаме такива публикации,
Но официална политическа реакция за сега нито от Съединените щати, нито от някои от западните правителства нямаме. Излезе реакция на официалния представител на генералния секретар на ООН, Фаран Хак, който заяви, че жертвите сред цивилното население са недопустими. И се ограничиха до там със своето изказване, което е безумно, защото би трябвало, когато се поразяват цивилни цели и в Украина, в Русия, реакцията на ООН да бъде много остра. А те вече като че ли са приели това, което става. И заради това съвсем логично се появи изказване на руското външно министерство, този път в лицето на Мария Захарова, която бе изключително гневна и коментира по този начин ООН. Това повече прилича на признание за собствената им ненужност, отколкото на коментар във връзка с трагедията. По принцип биха могли просто да кажат: ние сме за всичко хубаво и срещу всичко лошо, и да започнат да използват този универсален цитат по всеки повод. Във всички случаи напълно се солидаризирам с нейната теза, защото за момента ООН вече действа по този начин. Виждате реакцията им за това, което става в Палестина, колко се забави и до момента не успява да постигне нищо. Не е достатъчно радикална. Това, което виждаме с поразяването на цивилни граждани в войната между Украина и Русия, абсолютно по същия начин явно вече няма никакво значение. Обстрела на Запорожката електроцентрала, който продължава, също явно няма никакво значение. Поне от Международната агенция за атомна енергетика Гроси реагира на обстрела на Запорожката централа, но той пък не смее да каже кой обстрелва. Каза, че просто трябва да спре обстрела. Това, което виждаме да се развива в Русия и в тази война, е ужасяващо. Защото все повече става ясно, че граници няма. И че цивилното население ще бъде голямата жертва в следващия етап на войната. Това е страшното. Защото в момента, в който украинците започват да обстрелват цивилно население, руснаците винаги връщат по същия начин. И тази ескалация, която досега оставаше някакси в страни, не че нямаше удари по цивилни от едната и от другата страна, но сега смятам, че ще започнат все повече да стават след нещо подобно. Каква бе единствената реакция от Съединените щати, не мога да я потвърдя, защото идва през руски източници и идва през Комсомолска правда, които по някакъв начин са получили коментар от Пентагона. Коментарът от Пентагона е, че са запознати със случая, но няма какво да кажат. И сами разбирате, че от тук нататък това дава сериозни доводи на руското ръководство и на руската армия да хвърлят всички обвинения върху Запада. И мисля, че с пълно право. Защото забелязваме какво става в момента, в който бъдат предадени тези ракети на украинската армия. Факт е, че военните обекти в този случай не са поразени. Те са защитени до голяма степен. Защото се очаква от самото руско правителство, че ще бъдат атакувани военни обекти. Обаче явно не се атакуват само военни обекти. И това го видяхме на няколко пъти и при бомбардировките в много от руските градове, когато бяха сринати цели сгради. Виждаме го по същия начин при бомбардировките вече и на украинските градове. И това е страшното в този случай, както казах, че от тук нататък войната ще тръгне ето в такава посока. Иначе това, което става на фронтовете в Украина, в момента руската армия започна да напредва много осезателно на няколко направления и в Авдеевка, и на турецкото направление, като се смята, че на повечето места успяват да напреднат включително с близо километър-два, което е много за този етап на войната.
Те първа ще видим как ще се развият събитията, но смятам, че ето такъв тип удари, които се нанасят към цивилни граждани, само допринасят за ескалирането на конфликта. Тъжното е, че вместо да се търси вариант за неговото приключване, напротив, виждаме, че се стремят страните към ескалацията му. И тук не можем да виним само Русия, защото за момента забелязваме, че и Запада върви в тая посока. В днешния ден излезе новина, че Великобритания свиква големи учения, събират резервисти, започват да се подготвят едва ли не за война. Не е много ясно с кого, т.е. логично е да предполагаме, че с Русия, ама как ще стигнат до там, никой не може да ви каже. Спомните, говорихме за изказванията на Орбан за това, че има идея на НАТО да подготвя свои мисии, които да изпраща на украинска територия. Освен това, се очаква сравнително скоро да пристигнат и самолетите F-16, което ще промени сериозно цялата схема на конфликта, защото ето в момента руснаците казват, ракетите са насочвани от Запада, а предполагам, че в момента, в който се появят изтребителите F-16, там ще трябва и поддържащ персонал, най-малкото от западни специалисти. Освен това, е много вероятно да летят и западни пилоти. Ние няма как да разберем, но с оглед на факта, че украинците ще са доста слабо подготвени за полетите с тези нови за тях изтребители, предполагам, че е съвсем вероятно да имат доброволци, нека така да ги наречем, от Запада. И в момента, в който започнат да загиват такива доброволци, в момента, в който започнат да загиват хората, които са изпратени да поддържат летищата и да зареждат самолетите, тогава вече ситуацията в Украйна ще се промени още повече. И вече няма да е само война между украинската армия, подкрепена от целия Запад и Русия, ами ще бъде пряка война между Русия и Запада. Остава да се надяваме, че няма да видим такова нещо. Остава да се надяваме, че няма да виждаме повече ето такива ужасяващи събития. Хора, които са излезли на плажа да бъдат обстрелвани с касетъчни боеприпаси, защото това е военно престъпление. Но войната вече излиза от рамки. Въпросът е, че вече не е само там. Имаме и други примери. Имаме и примерите на терора, който се събуди в Русия. И той не се събуди случайно. Абсолютно съм убеден. Освен това, ситуацията в Близкия изток също изглежда изключително притеснителна. Очаквайте ни съвсем скоро с видео за това, което стана в Дагестан. Благодаря ви, че бяхте с нас.